Уважаеми зрители, вие сте с предаването БГ Маршрути. В днешното предаване ще видим кметовете, които получиха най-голям зрителски интерес през 2021 година. Успяхме да вземем от всички етноси максимален брой хора. Подкрепят ни всички тотално. Община Сливополец се слави като община, която е намерен баланса в общуването между етноците, между родовете и населените места и водим някакъв нормален човешки живот. Надеждите на хората са огромни, правата на хората са огромни. Кмета работи в условия на определени рамки на възможности финансови и възможности като контакти, като всичко. И искам всеки ден добрите човешки неща да се случват постоянно на по-голяма част от хората и то всеки ден, а не само по празниците. Хората усещат, че работата на общината е насочена към тях и отговарят с добро, търпимост и уважение, защото по нашите малките населени места кмета е и лекар, и учител, и свещеник по отношение на обслужването на населението. Оценката ще оставя да я направят другите. Смятам, че съм човек, който е наясно със себе си. Кой съм аз, какво представлявам, какво имам да правя, знам как да го направя. Бъдни вечер е настана, утре е година нова. Ето чака за зарана, вейка дрянова сурова. В огнището блещука, боем пламен и искрее, а в прозорци често чука, зимна буря и без нея. Снежен прашайната вдига, дядо Коледа пристига. Има той бърдел снега, утрещия просто ден. Но виновни ли сме двама, че снега партина няма? Може би се престараваме, 100 партини начертахме. Баба зима прекали, се вали, вали, вали. Как нама ще се играем, вече той ни не знаем. Тази бабичка че връста, тях на трупа чак до кръста. Използвам възможността от сърце, от мое име и от името на ръководството на община Сливополе. Ви желая много здраве, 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 защото тази година, 2021, думата здраве ще се среща най-често. Желая ви здраве на вас, на вашите семейства, на децата ви, на близките ви, на приятели, с полука за абсолютно всички гости и приятели на община Сливополе. Бъдете ми живи и здрави! Ваш кмет Валентин Тансов. Атанас Стоянов се казвам и съм кмет на община Сандански. Да оправдаем огромното доверие и в рамките на мандата, този, за който са ни избрали нашите господаватели, да направим града ни още по-добър, по-приветлив, гостоприемен за многобройните ни гости, уредени за нашите граждани. Това е основното на не само за кмета на община Сандански, предполагам за всички кметове. Предизвикателството е прието, така че правим всичко възможно наистина да оправдаем това доверие. И мое верю е, че всеки един кмет, който е избрал мажоритарно, трябва да бъде близо до хората, чувайки проблемите, чувайки въпросите, съответно по приоритети, трябва да ги решаваме заедно. Състоянието не само на община Сандански, на почти всички вероятно общини в България не е цветущо. Особено пък сега и след в тези тежки и трудни времена, в които живеем. Не го казвам това като оправдание, по-скоро го приемам като предизвикателство. Тук житейският опит е много полезен в два критерия. Първо, да опичаш онова, за което работиш, и второ, наистина да го правиш с мерак. Кмета трябва да е сред хората, кмета трябва да е там, където са проблемите, за да може, виждайки ги непосредствено, чрез своя си поглед, да търси адекватното им решение. За мен това е алгоритъмът, за мен това е лекарството за добрите бъднини на всяка една от общините, включително на Сандански. Работа, работа и работа. Здравето е най-важно. Да има здраве и добруване за всички, а добруването пък зависи и от нашите добри отношения между хората. Нека да запазим човешкото от себе си, а когато го има човешките ценности, тогава и доброто е навсякъде около нас, а пък материалното, това зависи от общинска администрация, това зависи от кметове, от общински съветници, от държавни структури, но когато има правилната посока и всички гледаме в нея
и вървим по нея, тогава и нещата се случат именно в тази скорост и в тази посока, която ние желаем. Така че желая на всички и общини, и всички жители, и всички българи добри бъднини, а нека да не забравяме, че то не зависи само с пожелания, зависи и с много работа. Казвам се Христо Христов и съм кмет на община Болярово от 1995 година, продължение вече на повече от 25 години, седми пореден мандат. Във всичките тези години аз имам един основен девиз – с открита душа към хората и проблемите на родния край. И във всичките тези години съм се опитвал максимално да бъда близко до хората и да не забравям техните проблеми. България е над всичко. България е за мен една прекрасна страна, много малко трябва. И аз много пъти съм го казвал и споделял, защото аз съм работил с много правителства. Поставял съм винаги открито, коректно и конкретно проблемите, които стоят пред българските общини, особено пред по-малките общини. Така че ако малко се вслушват и ако имаме така силите и възможности, ние можем само един важен сектор, селостопанство, туризма и морето, да изкарат на преден план нашата държава. Защото преди всичко България е една хубава и прекрасна страна, но може би, които управляват тази държава, трябва сериозно да се замислят, когато седнат на тези постове. Да направим така, че живота да бъде по-добър тук, по-спокоен, по-заможни да станат хората и всички да се чувстваме истински българи. Повече кураж и вяра, оптимизъм повече, здрави преди всичко. Сега се намираме в един ново, така, вече втора година, 2020 и 2021, нали, спрямо ковида, така че пазете се, спазвайте мерките. Уважаеми съграждани от Болярово, пък и всички други в България. Нека да бъдем по-дисциплинирани по отношение на това, което в момента ни предстои. Аз смятам, че българин е издръжлив човек. Ще се приборим, разбира се, с тези предизвикателства, но няма да бъде лесно. Нека така всички да бъдем достатъчно дисциплинирани, максимално да уважаваме себе си, близките, семейството и околните, с които живеем. Само по този начин така можем по-бързо да преодолеем всичко това, което в момента ни е завладяло. Нека да преодоляваме страха, нека да бъдем по-оптимисти, нека да бъдем по-така уверени в себе си и да вярваме в бъдеще. Добър ден! Казвам се Ивайло Симеонов, кмет на община Елин Пелин, втори мандат. Заедно получихме отново подкрепата на гражданите, което показва, че работим добре и качествено. Моята мисия, мандат е да се боря за тази финансова децентрализация, която вярвам, че е в един от основните проблеми на България, защото нито може да правим местни политики, нито може да спрем напускането на наши съграждани. И вярвам, че това е един от инструментите, които може реално да даде възможност да се покаже кой кмет е добър менеджер, защото мисля, че ако имаме равни права и равни ресурси, не говоря за пълно равенство, разбира се, пропорционално броя жители и бизнеса, който имаме в общините, да докажем дали наистина сме качествени управленци. Разбира се, ако трябва да отбелязваме проблемите на една община, те са хиляди, затова партньорство с държавната администрация и отношението на държавата към общините е изключително важно. Това, с което може да се гордеем, което не винаги е следствие на нашата работа, но ние винаги се опитваме да създаваме възможности, това са нашите деца и с гордост виждаме на първите места в България в различни спортове деца от нашата община. С гордост мога да заявя, че община Елин Пелин е една от общините, която има най-силно развитите социални програми за насърчаване на раждаемостта. Създадохме една програма, която целеше да стимулира отговорните към социалната среда граждани. Създаваме предпоставки младите семейства да желаят да живеят, да се развиват на място, където са родени или да избират община в България, а не да търсят свой успех извън рамките на страната си. Той стана кмет на един от най-хубавите църковни празници, Архангел Михаил. Една светла дата в християнската религия, където знаем, че Архангел Михаил е закрилник на нашата планета и помага, така че смятам, че ще помогне на този ангел в чавдар, нашият кмет Григор Долов.
Аз не мисля, че това място се нуждае от реанимация. То се нуждае от продължаване на нещата, които сме започнали и вкарване на нови неща. Това е по линия на инвестиции, по линия на надграждане на туристическия потенциал, който имаме в момента, от който се ползваме в момента. Всеки ден в Чавдар има няколко стотин деца, имаме постоянно посетители. Така че ще работи в посока на увеличаване на туристическия поток и на икономическото развитие на общината. Научих много неща, научих да не се отказвам, научих да отстоявам себе си. Научих да вярвам в неща, които привидно изглеждат невъзможни и да ги следвам, защото в последствие те се оказват един много добър ход, който първоначално изглежда обречен. Задълженията на кмета са огромни и ежедневно се изправя пред много тежки предизвикателства. Първо трябва да умее да води, но и да умее да се вслушва. Има неща, които ни обягват като администрация и може да получим ценна информация, която този мет ни обягва. Но трябва постоянство и търпение. Нещата, които сме постигнали в нашата красива община, са благодарение на огромното търпение. Не може да очакваме нещата да се случват от днес за утре и за една или две години. За мен хората са всичко. Хората дават живот и смисъл на едно населено място. Без тях, дори да бъде най-красивия дворец, няма никакъв смисъл. Той си остава една мъртва архитектура. Чавдар за мен е моят дом и завинаги ще си остане такъв, независимо какво ще се случи с моя живот тук натам. България е мястото, в което се чувствам най-добре. Имал съм възможност да пътувам така достатъчно, но вие съм се завръщал с удоволствие и за мен България е един нешлифован диамант, който предстои да бъде шлифован. Мисля, че тя има огромен потенциал. На хората от Чавдар ще пожелая да бъдат здрави, да се уважават, да ценят това, което имат и да продължат да бъдат една такава малка сплотена общност, каквато сме в момента. Милен Дулев, кмет на община Белене, втори мандат от местна коалиция. Община Белене е различна с 5 неща от всички други общини. Първото е крепостта Димон, която е от малките крепости по поречието на река Дунав, която е съществувала от 1 до 7 век датирана и е от малкото, които е възстановяване от цели 5 пътя. Природен парк Персина, който е единствен на територията на България по поречието на река Дунав. Остров Персин е най-големия български остров. Дълъг е около 16 км, най-широката си част 5 км. Островната група наброява около 18 острова, в зависимост от нивото на река Дунав. Природен парк Персина. Създаден е от 2000 до 2003 година. Могат да се видят над 260 вида птици. Най-голямото рамсарско място на България. Това е вода до 60 см, където се размножават рибите и съответно има храна за птиците, които са на територията на парка. Тук могат да се видят морски орел, една от най-застрашените птици, малък корморан, голям, чапли, различни видове, пеликаните, които вече от 3 години са на територията на нашия парк и са гордо за парк. Приключихме пречиствателна станция, воден цикъл на град Белене. Стартирахме общински пътища проект. Имаме договорени проект по програмите за COVID и социален патронаж, който си е държавно делегирана дейност. Безработицата в община Белене не е много висока. Пребраха се част от хората от чужбина. Трябва да благодарим и на полицията в община Белене и на цялото население на общината, които спазваха мерките през карантината. Скалите, виждате ги, величествени. Те са с най-различни красиви форми, причудливи и няма начин на бидейки в Белоградчик да не покажем част от тези феномени на територията на община Белоградчик. Вижте колко са интересни и колко сме малки в сравнение с тези величествени образования.
21-а година изпращаме с едно облегчение, че свършва тази тежка година. Разбира се, ние се постарахме, доколкото е възможно в тази кризисна обстановка, да си свършим набелязаните задачи. Времето не ни чака и ние сме длъжни да свършим това, което можем, въпреки тежката обстановка. Тежка и финансова, и здравна, и всяко едно отношение. Общините са много потърпевши от тази година, от цените на енергоносителите. Това много затруднява разплащането към доставчици. Така най-важното е, че все пак успяхме действително така набелязаните цели да ги постигнем. Десетки са обектите, които завършихме, които са финансирани по различни проекти. Така че гледаме с оптимизъм напред, разбира се. Българският народ не е така дисциплиниран като европейският народ. Там столетия са градили дисциплина. При нас нещата са по-различни и това трябва всички да го отчитаме. И заради това тежко върви вакцинацията и се радвам, че сте при нас, за да поздравя и да пожелая на моите съграждани, на населението от община Белоградчик. Разбира се, по-малко ядове, най-вече много здраве, особено в последните две години това ни е дефицитно. И повече оптимизъм и повече щастие в следващата 22-а година. Пожелавам на България действително да тръгнем към едно добро управление, защото години наред повтаряме едно и също липсата на политическа воля да се променят нещата. Политическата класа до сега години наред, десетилетия се оправдаваше с две неща, или че няма пари, или че Европа не ни дава, което разбира се не е вярно нито едно от двете. Липсваше политическа воля, желание, предлагаме доста неща, ние, местната власт, кметовете, които не искат пари. Надявам се, че те ще променят това отношение. Така се надявам и не само го казвам така от куртоазия, убеден съм, че това ще се случи. В едно изречение не може да се опише 2021 година. Това, което е най-важно, а това е битката на нашето общество, включително и на Видин срещу коронавирус. Особено в време, при което има абсолютен недостиг на лекари, както във Видинска община и така в останалите части на България. Наистина много тежко време, което даде доста жертви поради, може би, 2-3 неща като причини. Едното е нашата народопсихология и липсата на вяра в здравната система. Българското общество наистина да има вяра в хората, които си дават живота за оцеляването им. Болницата успя да се справи с всичко, което е нужно. Колкото по-бързо нашето общество осъзнае, че трябва да се вакцинира, колкото по-бързо ние се погрижим за собственото си здраве, толкова по-добре. Така че ние като общество имаме да извървиме доста сериозен път. 2021 година беше доста ползотворна. Пуснахме синагогата. В момента този европейски проект е първи по оста 6 културно-историческо наследство. Да реставрираш един храм и да го превърнеш в един културен институт, това смятам, че е едно доста добро постижение за нашата страна. Куда Господи, благочестиво и православно българско народу, правителствующему Син Кричу и приступил нашему воинству, високо преосвященнейшему митрополиту нашему Даниилу, со освящением его клирум и вохраним его пастию, и сохрани и на многое лето. Аз мечтая пазара на труда за България да се отвори. Това е мечтата ми за 22-а година, във Видин да се стартират процесите по разкриване на работни места. В момента проектираме входовете на града, за да може Видин наистина да е един привлекателен град. Пуснахме 13-те блока, независимо от цените на строителните материали. Много от фирмите се отказах, защото цените скочиха в пъти, не в процент. Успяхме да придвижиме в крайна фаза и на пролет вече ще раздаваме всичко, което е по чистотата на въздуха и фините прахови частици.
подмяната на енергийните източници на над 3500 до 4000 видински семейства ще получат климатици, пелетни горелки с цел да опазваме природата. Това е един доста и значим проект. Новата украса на Видин и аз така се надявам да предизвикам интерес. Една надпревара за най-красива коледна украса. Тази, която виждате, е от Видин и зрителите я определиха като номер едно. Да, моята мечта е Видин наистина се превърне в едно от най-привлекателните, както в миналото, места за живот. Аз и като лекар, и като човек, и като кмет мога да кажа само едно. Дай Боже, 22-а да бъде по-добра от предишните години. Дай Боже да сме преодолели всички тези световни катаклизми и пандемии, които ни се стоварих на нашите глави. Дай Боже нашето население, нашите съграждани, нашите приятели, нашите семейства да са здрави, да преодолеят всички трудности и Бог да закриля България, Видин и всички нас.